Здравейте, драги зрители на канала ми! Днес ще ви покажа как става почистването на цевта на пружинна въздушна пушка. Първото нещо, което трябва да се знае, ама задължително е, че не се бърка в цевта на въздушна пушка с метален предмет. Причината за това е, че за разлика от огнестрелните оръжия, цевите на въздушните пушки и въздушни пистолети са направени от много по-мека сплав. Тя не е нужно да бъде с устойчивост на високи налягания, както е при огнестрелното, и заради това се изработва от по-евтина мека сплав. Поради това, че сплавта е по-мека, е много по-лесно и много по-вероятно да нараните каналите от вътрешната страна на цевта, в случай, че използвате метална четка за почистването й. Сега ще ви покажа как почиствам цевта на ето тази въздушна пушка, което е един пружинен крал, модел N01. Първо, взел съм от ето този жълто-оранжев синтетичен конец, който е доста здрав, и съм го прокарал през цялата цев. Дължината на този конец трябва да бъде 3 или 4 пъти повече, отколкото е дължината на цевта на съответната пушка. След това правя един възел, който да може лесно да се връзва и съответно лесно да се развързва. Правя го така, както си вързвам обувките. Така. Това ми дава възможност да избегна неприятния момент с вкарването и изкарването няколко пъти на конеца в цевта. Когато конецът е по-мек, това понякога е малко по-трудно. Така, отделно, тук на конеца съм направил една ето такава примка. В тази примка ще сложа едно парче плат. Това е с приблизителни размери между 4 и 5 см, може би. Приблизително квадратна форма има. Така. Зависи размерите на това парче плат, което използвам за почистване, много зависят от дебелината на плата. Така, вкарвам парчето плат в цевта и изтеглям. Да видим сега какво ще се случи, когато излезе на другия край. Точно както очаквах, има малко мръсотия по парцалчето, което се е натрупало от вътрешната страна на цевта от стрелба. Тези черни частици, които виждаме, фактически са оловен прах. След това слагам още едно парцалче. Не, всъщност първо трябва да сложа примката отново до отвора на цевта. Ето така. Слагаме едно чисто парцалче. Дори не е лошо да се сложи някакъв почистващ препарат, както ето този балистол, който имам под ръка. Това ще улесни отстраняването на наслояванията от вътрешната част на цевта. Много е важно обаче, след като сте сложили такъв препарат от вътрешната страна на цевта на пружинна пушка, след това да минете и със сух парцал, който да обере всичките останали органични разтворители, смазки и прочие. Виждате, когато сложих смазка, е доста по-мръсно това парченце плат. Така, махаме го и него. Връщаме примката в другата част на цевта. Така, ето я примката. Така. И слагаме едно чисто парцалче, за да оберем
нещата, които са останали от препарата за почистване от вътрешната част на цевта. Това го правим, за да се избегне дизел. Какво е дизел? Дизел е запалването на подобни органични летливи компоненти при изстрел, което може да повреди уплътненията на вашата пушка. Ето. Така, парцалчето влезе. Да видим сега какъв цвят ще излезе от другия край на цевта. Замърсяванията са забележимо по-малко количество. Това се прави още няколко пъти, докато не почне да излиза чисто парцалче. След като сме приключили с изчистването, този възел се развързва и въженцето се маха от цевта. Друг метод за почистване на цевта е чрез използване на ето такова влакно за косачка на трева. В случая аз използвам такова с диаметър 1,3 мм. От това влакно съм си отрязал, да речем, 60 см. Края на това влакно съм го обгорил с запалка, за да се затопи частично и да се образува топче. След това съм сложил едно парче тиксо. Технологията е абсолютно същата. Тук дори вкарването в цевта на влакното е много по-лесно, тъй като е доста по-твърдо, не се прегъва. Но пък от друга страна не всеки има под ръка такова влакно. Когато излезе от другия край на цевта, сме готови да сложим парцалче. Технологията, както казах, е абсолютно същата. Така. Хоп. И изтегляме от другия край. Няколко думи за това, кога да чистим цевта. Случва се, когато почне да пада точността при стрелба, когато погледнем през цевта и видим, че има някакви наслоявания. В подобни случаи, но като цяло чистенето на въздушно оръжие се налага сравнително рядко. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието и много десетки.